това ще бъде надпревара, която за първи път в България ще се състезават нашите най-добри състезатели. 20 човека на дисциплина от всички възрастови групи, постигнали най-добрия резултат в спорта на държавните първенства, защото за първи път ще се отчитат резултатите на електронни мишени. Те са 30 на брой за пневматично оръжие на такива мишени, които се провеждат най-големите форуми международни по спортна стрелба с най-голяма точност на швейцарската фирма SUISSSCOR. Това е придобивка на нашата федерация, благодарение на бившата Държавна агенция за мъжта и спорта, където отделиха близо милион. Останалите за огнестрелно оръжие ще бъдат доставени до края на годината. И по този начин ние ще придобием една по-реална представа за точността на изстрела. Вие знаете, че на световния форум вече една точка и част от точката, която е разделена на десятката, може да реши една шампионска, световна или олимпийска титла. Това състезание ще се проведе утре, първият състезателен ден, на стрелбище Геомилев до неделя. Ще имате възможност всеки ден да получавате актуална информация за състезателните резултати на нашите най-добри състезатели, включвайки и двамата двукратните олимпийски шампиони Мария Гроздева и Таню Киряков. По време на пресконференцията стана ясно, че една от тези електронни системи вече е монтирана на стрелбището Геомилев. Другите къде ще бъдат монтирани? Другите ще бъдат монтирани на това място, където ще бъде определено за национална спортна база. Имаме уверението на Министерството на спорта, че това ще бъде отредено Геомилев. От една страна Министерството на вътрешните работи по часов график, а от друга страна стрелбището на Панчарево. Стрелбището на Панчарево нямаме пневматична зала, докато тук на Геомилев имаме малокалибрени стрелкови позиции за пистолет и пушка. И за нас, разбира се, ще бъде най-добре да бъде в стрелбище, което дава възможност на удобство, който се намира в една от централните части на град София, достъп и всичко останало. Тъй като инвестицията, която трябва да се вложи, е по-минимална, отколкото това, което нуждае Панчарево. По време на пресконференцията обявихте, че една от целите на федерацията е да се концентрира върху изграждането на отбор до Олимпийските игри през 2016 година. Това значи ли, че 2012 година вече е отписана? Ако направим една равносметка и върнем малко историята на подготовките на Олимпийските игри в Пекин, ние ще видим, че практиката на китайските отбори е това да успеят да направят селекция с най-добрите 12 годишни спортисти. И след 8 години, горе-долу, се очаква едно добро представяне в състезанията. При нас ние ще обърнем внимание на такава една олимпийска група малки състезатели, защото знаем, че по биологичен път нашите двукратни шампиони след 8 години, дай Боже, пак да стрелят, но искаме да подготвим хора, които ще могат достойно да защитават България в следващите олимпийски игри. Да не забравяме, че имаме младежка олимпиада в Сингапур до година и на Европейското първенство в Норвегия ще се взимат квоти за тези деца, които са до 18 години. Тоест състезатели, които могат да се класират на 10-то и 12-то място, да спечелят квоти за младежката олимпиада в Сингапур. Имаме такъв екип, вече 6 човека са подготвени от най-малките талантливи състезатели и се надявам да постигнем някакъв успех. Добре, благодаря, много успех.